Днес ви предлагам да избягаме за няколко часа от жегите и да се разходим до връх Орфей в Родопите. Началото на пешеходния преход ще бъде от беседка на около километър 2 след хижа Перелик в посока на едноименния връх, но преди това, ако тръгваме от Смолян, ще трябва да се придвижим 12 км нагоре в посока Стойките. Стигнали превала, ще продължим още 6 км на запад до хижата и споменатата вече беседка. С изключение на последните 2-3 км, пътя е добър, проходим и в по-голямата си част асфалтов. Ето, това е въпросната беседка с чешмата до нея. От тук, следвайки коловата маркировка, ще направим сърповиден десен завой и постепенно ще подсечем североизточните склонове на връх Голям Перелик. Върхът е най-висок в Родопите, но поради това, че е военен обект, достъпът до него е забранен. От ето тази полянка на превала на връх Голям Перелик, за първи път пред нас се открива крайната ни цел – връх Орфей, както и 10 метра по-ниския му съсед – Шилеста Чука. Вляво, съвсем близо под пътеката, има студена чешма, но ние решихме да се отбием на връщане, когато ще сме привършили водните запаси. Сега ни предстои още малко изкачване, преди да стъпим на връх Орфей, известен още с имената си Широколъшки снежник и Карлъка. Последни метри. Връх Широколъшки снежник, Орфей или как беше третото му име? Карлъка.
И тук спазихме традицията на всеки изкачен връх да подаряваме песен. Родопите са шарена и пъстроцветна планина и това особено личи край поточета и чешми, където влагата дарява прохлада и живот. Ако си мислите, че в сравнително ниска и лишена от алпийски зъбери планина няма лавинни участъци, вижте следващия улей. Края да отбележа, че през цялото време следвахме червената маркировка от хижа Перелик за ледницата, която е много добра и нагъсто поставена по пътеката.